Снимам, камера. Значи грешник си. И той как се държи за този дебел лос? Е, това е много гадно. Що това е, ама каш ли човече? Да, я ма каш. Ама каш, е гледай, аз съм. Това е живота. Дай бирата. А, не казвам за това. И тръбва да пи бирата. Next month shit. И гъл, гъл, гъл. Ба, тя за един скрушва shit, това няма вече. Това знам гръбното, но това почти всеки има. Да, това ти ще вшава, това човек, дето ги взе, това ви гъде. Вместо гърби има певец, е вече. Има певец, е трябва е вече. Нас ти е бил в този тази. И това? Биричка. Пината е тази пиката, тя не се помага. Но то. Учите. Едно обръщане. Количеството не е качество. Едно обръщане. И че решаваш нещо на бичето? Голям за кое? Бичето има дай. Уф, знам. Добре.